Абе, Мишо, кой ти е любимия Батман? Батман? Да, кой ти е любим? Белмай, на теб? Е, не знам, мен е Майкъл Китън, на кефи, ама трябва да я са новия Лего Батман, дали ще е добър. Какво видиш? Лего Батман, сега излиза. Ти не се ли вярваш, че това ще ти хареса? Ти ще е добро изобщо. Е, не знам, може. Трябва да видим. Да видим. Мислиш, че няма да съм добър ли? Загубенък, следващият път пак кажи Бейл. Здравейте, кинофенове! Днес ще си говорим за най-новият филм за Батман. Леле, колко давна не имам филм за него, нали? Но този Батман е малко по-специален. Той е Лего. Затова ние от Кинофен сме ви приготвили тази специална награда, която можете да разберете как да спечелите в края на видеото. Лего Батман е продължение на изключително успешния хит от 2014-та Лего Муви, като този филм се съсредоточава върху може би един от най-забавните персонажи, именно Черния рицар. Анимацията беше доста сполучлива и ни хареса много. Сега ще ви кажем защо. На първо място филма, освен майсторски направена анимация, е супер забавна комедия. Изпълнен с много голямо количество сарказъм и самоирония, в Лего Батман постоянно се намираха препратки към предишните превъплъщения на прилепа. Изненадани сме как в студиото са разрешили майтапи спрямо Батман срещу Супермен и отряд самоубийци, което си е доста похвално. Глас на Лего Батман отново дава Уил Арнет, който се справи страхотно с ролята си в първия филм. Батман отново беше егоцентричен, наперен, готин, забавен, та дори рапираше. Освен него се отличават и Зак Галифианакис и Майкъл Сера, които звучават съответно Жокера и Робин. Като каза Жокера, аз бях много приятно изненадан, че именно тази версия на Жокера беше много близка до оригиналния персонаж. Също така и основният конфликт между Лего Батман и Жокера беше наистина впечатляващ. Основната движеща линия в Лего Батман Муви беше тази за семейството и близките приятели. Филма се представи много добре с това да покаже посланието си, без то да бъде натрапчиво и лигаво. Много важна характеристика за добрите анимационни филми са слоевете, на които филма работи. Филма трябва да е едновременно интересен и вълнуващ за деца, като в същото време да има по-дълбоки послания и шеги, които само възрастните ще разберат. Лего Батман се справи страхотно и с двете, като може би единственият проблем на филма беше постоянното му желание да залива публиката с смешки, което като се замислим не е чак такъв голям проблем. Успяхме да изгледаме Лего Батман с българско аудио. Но ще ви дадем един съвет, ако имате възможност да гледате субтитрираната версия, ще бъде по-добре, защото се губят някои базици от филма. В крайна сметка анимацията е страхотна и ние ви препоръчваме да гледате Лего Батман на големият екран. Гарантираме ви, че ще се забавляват както малки, така и големи. Нашата оценка за филма е много добър, 5.25. Ей, кинофенове, сега е време да ви кажем как можете да приберете вкъщи този страхотен Лего Батман сет. Единственото, което трябва да направите е да се абонирате и да напишете коментар на въпроса кой е вашият любим Батман. Дали е Майкъл Китън? Или пък може би Вал Кюмер е останал в съзнанието ли? Или пък случайно може да е Бен Афлек и неговата нова версия на Батман. Абонирайте се и ни кажете долу в коментарите. Победителите ще изтеглим в края на месеца. Ще се видим следващия път. Чао! Чао!